искаш да се затворят очите. Не искам да се затворят очите. Моля. Ако искаш... Чакай, какво значи измама? Няколко ти беше бил, дали ще да пусне жалби? Нямаше да пусне. Това вече е друг въпрос. Не. Това говорим за измама и жалби. Значи, не говорим за измама. Дали ще би с 2-0 или с 5-0, същата работа. Веднага ще отговоря на въпроса. Ако бях тръгнал да правя аз измама, това не се прави по този начин. Щях да играя с фалшива картотека и така нататък. Аз това нещо не съм го направил. Това ясно ли ти? Ясно не, да. Така че... Те са проверили. Ама аз не съм тръгнал да правя измама, приятелю. Аз ако бях тръгнал да направя измама, даже във футболния съюз ми казаха, що не купна една фалшива картотека, щяха да те фанат, нали, да ви обяснявам за къде. Аз им казах, момчета, аз не желая, аз не мисля, че ще тръгнем до такава степен да правим нещата. Така че, ако бях тръгнал да правя измама точно за морала, ще да пусна една картотека и да ходим да се разправяме. Ама човек, аз не съм тръгнал да правя измама. Това се опитвам да ти обясня. Аз съм им казал... Какво очакваш от футболния съюз? Конкретен въпрос. Какво наказание? Освен служебна загуба? Служебна загуба. 3 точки да са им халал на Локомотив. Направиха супер сделка. Това си е моят проблем. Аз ти обяснявам цената на тези 3 точки. Живи и здрави да са. Ама много. От тук нататък аз ти казах. Това казвам, защото говориш за морал. Точно морала. Аз веднага ти обясних. Мисля, че ми станах ясен. Ако бях тръгнал да правя измама, да мишкувам... Не измама, ако беше пич да играеш 10 човека. Чакай бе, значи Локомотив са много големите пичове, ще ми крадат 5 деца и аз сега ще играя с 10 човека, защото те са били много големи отбор. Палячовци. Това казвам да се разделят. Ама не, че значи те са уникални палячовци. Как се вързано миналата година? Кое е вързано? Кое е миналата година? Това е тази седмица. Тази седмица е матчът. По краденето кога е? При зимата. Нали? И по миналата година имаше. Един играч само се взели, а сега се взели още 3. Тримата юноши ли са на векта, ми кажи? Да. Всичките? Сигурен ли? Значи тримата... Аз не съм сигурен. Ма чакай, те при мен са 3 години. Какво значи юноши ли са на векта? На кой са? По същия начин си го взел, примерно, едното от Марица, примерно. Само че аз не съм тръгнал... По същия начин мога да кажа, ти го открадна от Марица, дошъл е във векта. Аз нямам такива отношения с Марица, бе, човек. Ти знаеш колко съм направил с този Локомотив? Наясно ли си питам? Питам наясно ли? Да. Тогава какви сте въпроси, да ми ги задаваш? Значи пак ти казвам. Казваш откраднали. Ама ти не можеш да сравняваш ситуациите с различни субекти. Значи аз нямам нищо общо с Марица. Децата искат да играят в Локомотив. Ма живи и здрави са, бе, да играят. Ама добре, ама не, аз ти казвам нещо. Аз не искам да ги спирам. Законът е такъв. Ама, човек, аз съм казал нещо, аз не ги спирам. Факт е, че аз съм си справил, без да дигам гирлци, стиснал съм зъби, мълча си, направил съм отбор. Аз имах човек, наистина нямах човек. Това трябваше да направиш, да стиснеш зъби да играеш 10 човек. Не, аз съм стиснал зъби, аз съм пич, значи Локомотив са много големи пичове. Не много лесно да открадиш някой, който е възпитан от черно-бял, бе. Аз говоря за нередовния състезател. Значи не ми говори за пичове, защото между пичовете и някои други хора има огромна разлика. Да не казвам, че е на 180 градуса. Защото ако бяха пичови, ще да кажа, че пич. Та ще оставим някой. 30 човека имат. Ще ми правят кастинг. До 17 години. Отивам, му викам на Озунов, човек, няма нормален клуб, школа. Ще ми прави кастинг за 16 годишни. Палячовци. Викам, кастинг се прави за малки деца. Разбираш ли, аз това е моето мнение. Феновете, който каквото си иска да си прави. Те си прави, хората си мислят. Това се питах. За мен са два различни проблема, но ти ги обединяваш. Но не, те са едни. Проблемът е един и същ. Проблемът е един и същ. Единият си е такъв правилни си на футболния съюз, начин на взимане на деца. Другият си е чисто спортно-технически. Наказва футболиста, го пускаш да играе. Говоря за морал. Не говоря, аз ти казвам, ще вземат матч, халал съм 3 точки. Няма проблем. Но аз ти казвам, да направя, да кажат, няма да подаваме контестация. Да, какъв им е проблем? Това ти казах, аз ще кажа хората, че са легнали. Ма кой е легнал? Какво значи ще кажат хората? Сега каквото искат да кажат хората? Аз ти казах, от тук нататък вече нещата са в точка. Всеки си е по неговия си път. Цял плод, това е те жълти, не знаят. Векте локото всички знаят. Те твоите деца знаят, че това момче е наказано. Той самия знае, играе, треньора знае. Да, аз съм го казал и съм обяснил. И съм казал, си маха 5 деца. Аз съм, виж бе, Сочо, аз за разлика от някои хорица, аз съм открит и говоря право 1 към 1. И заради това, понеже
Не случайно подчертах. Аз иска да правя измама и с някаква амбиция, ще да си пусне титулярния вратар. Ама без измама това ти говоря. Ама не е измама. 10 човек ще играят, пак може да ги биеш. Що да играят 10 човека? Те им откраднали 5 човека, аз ще играят 10 човека и пак ще да ги бия. Няма пич, аз ти казвам, за мен нещата приключиха. Не може. Най-смешното, знаеш кое е друго? Което е жалко и е долно. Аз съм едно малко нещо. Вместо въпросният клуб да помага, то ми пречи. Което е безумно. Което е кретенски. Което е идиотско. Бяхте разбрали поне един равен да направите. Аз с Локомотив ще кажа един друг случай, който ти не го знаеш. Значи, клуба ми беше на 2 години. Говоря 2007 година. Последен матч. Играем с въпросния Локомотив в Раднавър 9-1 на Оризаре. Ситуация беше следна. Републиканско първенство, деца. На Локомотив му трябваше победа и отиваха вместо Ботев на републиканско. Динко Господинов, кой да го питате, и беше разпуснал него. Дойдоха емисари от Локомотив. Не искам да казвам имена. Сега ти нали си черно-бял, викам да, ей сега ще стане. И Оризаре беше мач. Децата, въпреки са деца, те не са глупави. Има чувство за справедливост. Гледаха му в очите, какво ще каже. Най-лесното беше да нареда на треньора да пусне резерви. Локомотив ни бяха това футбол. Набор 9-1. Играхме с резервите. Матчът завърши 0-0. Здрав матч, 2 червени картона. Грида за тях, да. И вместо Локомотив отиде Ботев. Аз не можех да предам тези деца. Може би оттам тръгнаха всички ми проблеми. Аз този път не съм го направил да го играе под лога на Локомотив. Моите уважения. Аз съм възпитаван на улицата, в едни други спортове и аз имам и съвсем други определени морални виждани и ценности. За мен мъжката дума е много важна. И за мен отношенията са страшно важни. Нещо, което липсва от въпросните хора. Живи и здраве душ. Аз не съм им възпитател, не съм им настойник. Те са достатъчно големи хора, достатъчно изградени. Просто аз в един момент виждам, че нямаме нищо общо. Живи и здраве душ. Така че, това са нещата. И точно защото говорим за морал. Защото ако беше морал, аз съм казал, че аз съм на 100% прав. Не, аз казвам директно нещата какви са. Но ако бяха наистина един клуб, който мислеше за развитието си, щях още тогава да кажа, добре, бе, дай ще ги вземем, двамата ще оставим единия. Дай да направим нещо, дай ще пратим на тебе 2-3 деца, за да попълниш бройката. 30 деца имат. Седат и ме гледат и мигат и ми издигат раменцата. Да не казвам точно като какви органи. Женски. Това мъжко ли е, Стойчо? Не. И сега ти ще ми говориш, ама и ти не си прав. Да, обяснявам. Ако беше прямо друг клуб, примерно ако бяха ги откраднали. Само за нередовния футболист ти си на 0% прав. Това е моето мнение. 0%. Еми, твоето мнение, моето не е. Защото аз пак казвам, ако беше някой друг клуб, не беше откраднал 5 деца, друг клуб. Да. И тръгна да играе срещу Локомотив, наистина, моите уважения. Но и можеш да ми откраднеш 5 деца и в един момент да ми викаш, ма ти що поставим? Защото нямам, бе. Вие сте виновни да нямам. Защото аз съм ги възпитал за като Локомотив. Судогорец сте играли това момче? Судогорец? Да. Не. Как тогава не игра пък с Локото? Както не игра с Судогорец, така може да не играе с Локото? Ами ще ти кажа, бе, Стойчо, защото в последния момент успях да намеря още едно дете. И то беше картикирано в петъка. Защото тези деца не стоят по спирки. Аз съм успял за този мач да намеря толкова. Мога да го провериш това, но аз никога не лъжа, за разлика от някои хора. Така трябваше да бъде и слов. За мен Локомотив, ти казах, отиват в графата на Ботев. И тук бях. Като искат. Така, така. Живи и здрави. Това е истината.
всяко едно нещо може да бъде погледнато от различни точки, различни интерпретации. Пак ти казах, моята цел е да кажа моята гледна точка. И го правя основно заради хората, които са фенове, защото аз тя ги разбирам. Не случайно почва да намаляват, защото не съм сигурен, аз само единствения, който вижда нещата. По този начин. И това е последното нещо, пак казвам, което правя. Защото аз чувствам някакъв чисто морален ангажимент към тези хора. И аз съм мръзнал с тях, хода да знаеш, поне. Помагал съм безкорисно. Бях един от хората, където влизнах с кутията с обувки, след оня мач с тези камери. Спомниш? Дал съм преди, включително за последния мач.